страна на другия бряг. И на тунела. На тунела, за който стана въпрос, който свързва вече на бряг. И тук в лявата страна на моста остава. Това огромна, тази по-широка част на канала, голямия канал, в миналото е била част от старото пристанище на Амстердам. Две източно-индийска и западно-индийска компания. Това са били имената на тези превозвачи, които са носили стоките. И можем да си представите тези платформи. Това е едно копие на такива съществуващите през основно в средата на 18 век. Такъв е имал, например, през 1735 година. Този макет е направен от такива безработни и е направен така за града, за атракция на града. Сега от тук ще видим двете фигури в предната част на кораба. Сега като тук върхим ще ги видим. Това са Нептун и Меркурий. Отляво е Нептун, отдясно е Меркурий, а в средата виждаме герба на Амстердам. Такива са били и корабите, които са стигали до английските брегове, а и търговските кораби, които, ето виждате отдясно тези две фигури. Сега това è макет. Все така. Una volta la torre veniva chiamata Malegna, il folle giallo, a causa del suo orologio che andava questa Сравнително по-нови са тези къщи отляво. И в момента част от тях са жилищни къщи, където се живеят хора, по-напред за търговските магазини, търговските постройки до града, до канала. Тези, които живеят, се плащат данъка с разрешение на общината. Има и разни такива, които не са съвсем легални, но те пък нямат тези екстри вода, газ и електричество. Отдясно виждаме първата протестантска църква, построена през 1614 година в Амстердам. Горе на върха с петела. Първата протестантска църква. Жителите на Амстердам са много горди с своята държава и изход. Казвам за историята, града трябва да се върнем, ако говорим за възникването на града, още през предишното векове. Да.
Атлас, горе увенчан фронтона с Атлас, който държи земето кълбо. Еми с полички. Не, ще снимва, да. Кофишопа. Мисля, че е това. Ако искате да направим така, ще ви върна на площада Дам. И вече и там има търговски улици, който където иска. Съветвам ви, ако дойдете по-късно тук, движете се така в групичка. Или който вече, да се случат много неща. Да. Ги имам, а сега трябва да ми си имам... Те са повече в кадър, отколкото съм аз. Нали, че ме да ти сам снимаш край оператор. Не знам колко те снимаш. Ти продължаваш да ме снимаш. Добре, айде. И всички да гъл. Идеме на бос.